ще се разпадне ли Босна и Херцеговина? Ще бъде ли поделена? Каква ще бъде нейната съдба? В последните години се заговори за поделянето на Босна и Херцеговина. Беше излязло дори така, щях да кажа становище, но то по-скоро е документ от словенска страна, ако не се лъжа, и то така в кулоарите на Европейския съюз в Брюксел, именно за нейното деление, за делението на Босна. Това нещо беше така скатано някакси, като неофициално някой нещо си е написал. Разбирате, че не му се обърна така сериозно внимание, прие се като нещо несериозно. Тук сега това видео искам да кажа някои неща, какво е моето мнение за това какво може да се случи с Босната, и като там ситуацията е изключително сложна, така ще го кажа, и крие много предпоставки оттам да излезе следващия огромен проблем в Европа, не само на Балканите. Преди да продължа, искам да ви призова да се абонирате за канала, както всеки път. Ако сте се абонирали, благодаря ви, така помагате той да се развива все повече и повече. Сега, първо да видим как е устроена самата Босна, защото това е много... Самата Босна и Херцеговина, защото това е нещо много важно. Сега, Босна и Херцеговина е с конфедеративен тип. Тя е конфедерация. Въпреки че е малка на размери, заради югославските войни, в крайна сметка Босна и Херцеговина оттам добива и своята независимост, тъй като напрежението е страшно голямо. На практика Босна и Херцеговина е придобила така един буферен статут. Не е само тя, разбира се, но сега говорим за нея. В Босна и Херцеговина на практика има две административни единици и един окръг. Сега, сами знаете, едната, основната, съществената част, с която Босна и Херцеговина стои пред света, това е самата федерация Босна и Херцеговина. Вътре, в състава на държавата Босна и Херцеговина, обаче имате и Република Сръбска, там където управлява Додик, и забележете, между Република Сръбска и между федерацията на Босна и Херцеговина е окръг Брчко. Този окръг Брчко е на практика буфер в самата буферна зона между Република Сръбска и останалата част от Република Сръбска, тъй като, както виждате на картата, тя е с много особени граници. И именно за да се получи разделение между двете, то реално е една, но чисто географски са разделени на двете републики сръбски, и същевременно по този начин да се постигне някакво споразумение, тъй като и самата пък Босна и Херцеговина също граничи с окръг Брчко. Логично, щом двете републики сръбски, разбира се, са разделени. Това е вътре в самата Босна и сами разбирате какви настроения пораждат подобни деления. Това, разбира се, е спрямо изхода от войната в Босна. Това е резултат от решенията в Дейтън и стигнало се до Дейтънското споразумение през 95-та. Това нещо обаче е едно временно решение и това нещо сами разбирате, че не може да продължава кой знае колко дълго по този начин. Още повече, че Сърбия не е тайна за никой, че по принцип има така, както останалите балкански държави, да си го кажем, по-експанзионистични цели. В този ред на мисли, единственото нещо според мен, което спира Сърбия да предяви особени претенции към Република Сръбска, е именно, че са заети с Косово и че имат огромен проблем всъщност с Косово. Така че вътре в самата Босна виждате за какво става въпрос сега. Ако погледнем малко по-отгоре за какво става въпрос в Босна и Херцеговина, чисто като население, е интересно да се види. В Босна само 50% от населението са босненци. 30% са сърби, забележете, 15% са хърватия, 3,7% се определят като други. Същевременно, друго голямо разделение, което имате вътре в Босна, това е 51% са мюсюлмани, 46% са християни. Като вътре християнския процент имате 31 православни и 15 католици. Тоест разделение след разделение в Босна и Херцеговина. Както казах, по-отгоре също искам да погледнем нещата. Тук има и, разбира се, хърватски интереси. Хърватските интереси са много така удобно забравени, между другото. Хърватия и Босна воюват по време на югославските войни, като хърватите опитват да вземат на практика Херцеговина, но не се получава, или да кажем, не успяват да вземат
Цялата, по-скоро най-важната част, именно крайбрежната, но това нещо разбирате, че една предпоставка за хърватските интереси. Тоест, по-скоро заявка от тогава, от 90-те години, 92-а, ако не се лъжа, която все още е актуална. Именно когато излезе този работен доклад преди няколко години, именно хърватите там фигурираха като един основен разделител на Босния и Херцеговина, а не сърбите. Но предвид това, че Република Сръбска, самия Додик изявява огромни така позитиви спрямо Сърбия, въобще те са и в добри отношения с Вучич, не го крият. Единствено, според мен, не казва, че иска Република Сръбска да бъде причислена към Сърбия от политкоректност, тъй като не му е времето за нещо такова, просто ще покачи напрежението страшно много и това нещо ще донесе в момента само главоболие на Сърбия. Но това не означава, че не се търси подобен вариант, подобна пролука да бъде откъсната Република Сръбска и да бъде причислена към Сърбия. И пак казвам, това означава от своя страна, че Хърватия ще изяви своите претенции и ще пожелае Херцеговина, защото когато говорим за Босна и Херцеговина, административно се води като една административна единица на практика, не една независима административна единица, сърцето на практика на Босна и Херцеговина, там е и столицата Сараево и така нататък, но чисто географски имате Босна, имате и Херцеговина. Именно за Херцеговина там са и хърватските претенции, които, пак казвам, са заявени още по време на югославските войни. Сега ще ви покажа една карта на етническия състав на Босна през 91-а, защото 91-а на практика въобще не е толкова далеч и сами разбирате, че има пряка връзка с наши дни. На тази карта виждате как са разпределени чисто географски мюсюлманите, сърбите, хърватите, тези, които се определят за югославяни и така нататък. Виждате колко силно са разхвърлени мюсюлманите. Същевременно виждате колко така силно преимущество имат сърбите в това нещо и как самия етнически състав, който виждате тук, на практика са гледали да дублират сегашните граници на Република Сръбска, които са в наши дни, разбира се, без крайбрежието, което отива за Хърватия, защото знаете, крайбрежията са изключително важни в геополитическата игра. Та долу виждате къде са хърватите, къде са така структурирани, между другото доста силно, точно в частта на Херцеговина, макар и не в цяла Херцеговина, но за да не бъде дадена Херцеговина на хърватите, те са били компенсирани с крайбрежието. Въобще картата на Балканите в момента изглежда, нека си го кажем, странно, именно защото картата на Хърватия, границите на Хърватия са устроени по такъв начин, че на практика, ако те желаят да отидат от северната до южната си граница, те трябва да минат през Босна и Херцеговина, което е, пак казвам, странно и противоречи на логиката. Защото ако трябва да заобикалят, сами разбирате, че това е абсолютно безмислено. Та, тези неща просто са предпоставки за разцеплението на Босна и Херцеговина и за, може би няма да се хареса на хората, които някой ако слуша от Босна и така нататък, но за нормализирането на границите, защото по този начин сами разбирате, че границите изглеждат абсолютно нелепо. Другото, което е, което биха казали босненците, разбира се, защо просто не си вземем южното, югозападното крайбрежие. Сами разбирате, че в днешния политически, геополитически реализъм Хърватия просто не се намира в такава позиция. Дори напротив, Хърватия като държава в сравнение с Босна и Сърбия е тази, която върви най-напред и се развива най-добре икономически. Ако щете, дори чисто като влияние, Хърватия е с много по-добри позиции в сред западните държави, дори една Франция, ако щете, Германия и така нататък. Така че тези неща, да говорим за пренареждане на границите в полза на Босна, е абсолютно изключено. Дори напротив, проблема в Косово е този, който спира проблема в Босна. Това да има проблем в Босна, нищо ново няма да е, защото сами знаете как избухва Първата световна война, откъде тръгва всичко това, макар че това е само предпоставката и капката, която прелива чашата, но въпреки това, все пак не трябва да забравяме, че именно от Сараево тръгва всичко. И един важен елемент тук, когато четем историята за Първата световна война, за това как е станало всичко, как е застрелян австро-унгарския престолонаследник, тогава четем за босненските сърби. Това е много важно и това е нещо, което сърбите разбирате как го приемат, че е признато от историографията и те се уповават на това нещо.
И те го имат в предвид и те ще го използват в някакъв момент. Стига, разбира се, самата Сърбия да не се е разпаднала до този момент, защото го има и този вариант. Благодаря на всички, които ме слушаха. Надявам се да ви е било интересно. Ако желаете да подкрепите мен и канала, може да го направите като се абонирате за канала, разбира се, както казах в началото, за допълнителна подкрепа. Може да го направите като станете член на канала или, разбира се, член в Patreon. Благодаря на всички още веднъж и до следващия път.